И направо не мога. Аз изчаках. Направо ще поуди. Аз изчаках. Малко влиза. Нела. Напълни съм на себе си. Камера. Здравейте от аудиото. Ей, ми... Виждам ли са? Тук ли съм? И го забравих. Are you stupid? Габи! Ко правиш, бе, брат? Добър ден. Ана бак сама ще поуди. Направо не съм на себе си. Хакерската шапка. Главният ни актьор нещо е в... Не в... Не, Бра! Бяла...